за изпълнение. Което е съвсем обяснимо предвид грешката, която направиха. Те вече имаха старт през сезона в Търто, където спечелиха многобоя, но пък след като го спечелиха зад завесата, както и тук имаме завеса, те продължиха своята тренировка, т.е. не са били доволни отново Дерюгина и Блохина. Нека сега да видим и състава на Израел, които ще ни представят I'm Still Loving You на Scorpions. Изпускане за една точка. Тук пропусна участие в едно от взаимодействията. Много хубаво съчетание по музика.